Здравейте, играчи! Фанатика се завръща в кариерата. Фанатика преживява много тежък сезон, преживява и Ювентус, и Фанатика. Тежка беше контузията, която преживяхме, но не сме толкова далече от върха. Имаме шанс, стига да биеме. Така с моята помощ отборът започна да играе по-добре. Определено Ювентус, тук е вече 2022 или 2023, мисля. Отборът е леко застаряващ, така че трябва да направим промени. Не дойдох в отбор, в който веднага да печеля титли. Определено имаме проблеми, особено в защита. Дерби, Ювентус и Лацио. Това ще наблюдаваме днес. Защо излизаме с тези екипи, като се водим домакин, не мога да разбера. Но все пак е важно за нас да бием. Миналия матч победихме Фиорентина с 0-3 като гост. Нека видим сега какво ще се случи. С номер 21 Фанатика на върха на атаката. Няма никой напред в предни позиции, така ще ми е много трудно. Айде! Играме доста затворено в интерес на истината. Ето аз добре извеждам Роналдо. Той какво ще направи? Това е въпроса. Сблъска се там с друг съперник. Ще има нарушение. Ще трябва да бегам отпред. Да! Да, къса бе! Как да вкарам така? Къса по земя повече! Сещаш ли се? Все пак се получи някакъв удар с глава. Извеждай ме. Давам я. Извеждай. Петичка. Айде, Роналдо, дай. Дай я или я би. Нещо не се получи това. Айде. Добре. Пак ти я давам. Извеждам те. Айде, Роналдо. Асистенция. Най-накрая. Най-накрая. Изключително труден матч, 67-та минута, Роналдо вкарва гол след асистенция на Фанатика. Ех, дочакахме този момент. Ето, нека видим още веднъж много подавания с Роналдо. Едно от най-добрите взаимодействия между нас, откакто съм в Ювентус. Ето го паса, той направи най-доброто, което може да направи, вкара гол. И поведохме с 1-0, сменят ме. Това не ми харесва, но все пак... Какво да се прави, нека си отпочина. Асистенция за мен и от тук нататък се надявам отбора да спечели. Тука се спасихме. Ето, гледайте. Дибала все пак дебнеше на гол линията. Лацио натяга, Лацио се опитва да се върне в матча. И край на матча, бихме с 1-0. Асистенция на Фанатика, гол на Роналдо. Браво! Роналдо вероятно е играч на матча, но и Фанатика заслужава добра оценка, защото направи ключовия гол в пас. Ето статистиката. Лацио има много удари. 7,5, толкова Кристиано Роналдо има оценката. Въпреки тежкия сезон, Фанатика се опитва да помогне на отбора си. Виждате останалите срещи. Виждам нещо, което да ни зарадва. Седми сме. На 7 точки сме от върха. Много интересен сезон се очертава, защото всички са във вихъра си, така да се каже. 3 гола и 5 асистенции за 8 мача за Фанатика. Какво? Не е зле. Айде, нашите! Айде, момчета! Лесни мачове в Италия няма, приятели. Излизаме срещу Интер, ето вижте техния състав. Просто съставът на Интер е жесток. Интер е много силен отбор. Това е положението. И всеки мач в Италия е дерби. Играеме Лацио, после играеме Интер, после играеме с Рома, после играеме с Милан, после играеме с Наполи и после италианското първенство било слабо. Ало, на кой ги говорите тия? Даже не ми ги изредих всичките отбори. Италианското първенство е жестоко. Много силно първенство. Гостуваме на Интер, на Джузепе Меаца. Интеристите са изпълнили целият стадион, къде е нашата публика, не я видях. Но надявам се нашите момчета да подкрепят нашият отбор така, както трябва. Страхотна хореография.
Много харесвам такива мачове, такива дербита. Надявам се все пак нашия отбор да има повече удари, повече възможности. Тъй като в миналия матч нямахме такива, стадионът е уникален. Стадионът е уникален. На времето, най-вероятно малко от вас помнят, но аз играх кариера с Милан. През първата година, през която снимах, тогава имах много малко абонати. Но го правих с голям ентусиазъм, точно на този стадион, на Сан Сиро. Страхотна беше кариерата с Милан. На FIFA 2018. Ето ги стартовите състави. Отборът на Интер. Като цяло виждам много силен състав, но и на резервната скамейка виждате Икарди е там, Мартинес. Дори на резервната скамейка бих казал, че отборът е по-силен. Това трябва да ни успокои. Ето ги нашите момчета. Рогани така, налагаме го. Марко Пиаца ще играе отляво. И Пао Дибала. Кристиано Роналдо не е тук. Това леко ме притеснява. Но дават му почивка. Все пак той може по всяко време да влезне и да обърне матча. Тол гол! 1-0 за Интер. 12-та минута още. Нещата за нас стават много страшни и много гадни. Пинамонти отбелязва гол. Лаутаро Мартинес е на пейката за сметка на този футболист, както и Мауро Икарди. Нека видим как ни вкара гол. Центриране. Елементарно там Куардадо не направи нищо, проспа ситуацията. И сега трябва да се връщаме в матча. Не знам защо Роналдо не е титуляр. Това е много лошо. Чакай бе, чакай близката. Дай, дай, изведи ме. Дай, чакай. Ето, аз ще изведа. Дай, дай. Вкарвам тия, брат, вкарвам тия. Паднахно тия вкарвам, един на един. Фанатика изравнява резултата срещу Интер. 16-та минута на срещата. Айде! Това радване трябва да го смениме вече. Нека видиме тоя гол. Ето. Някакво разбъркване се получи тотално. Тук бях най-съобразителен. Паднах, но въпреки всичко вкарах този важен гол и изравних резултата. Загубих равновесие като чели. Не знам, няма значение. Това няма значение. Важното е, че топката е вътре. С коляно, с глава, с крак, с гъс. Важното е да е вътре топката. Изравнихме резултата и то много бързо. Като изключим контузията, която имах в Ювентус и това, че Ювентус не е в добра форма, мисля, че представянето ми е добро. Определено е добро. Дай ми я. По-точно ми я дай. Дай ми я. Сега аз исках веднага да я бия. Дибала, айде бе, братле! Айде, какво ни чакаш, бе! Виж как я гардирам, бе! Не мога, много избег... 2-1, бе, човек! Мислех, че няма да я вкарам! 2-1! Ето това е! Страхотно гардиране там! Мислех да подам тази топка! Но... в един момент се затвори ъгъла и викам, трябва да бия и ето го гола! 2-1! Страхотен матч! Страхотен матч за Фанатика! Нека видим още веднъж тази ситуация. Това беше невероятно спиране с гърди. Въпреки лошия пас на Дибала, направо си я поведох. Ето тук мислех да подам, но се освободих добре и удара беше добър. Вратарът така не можа да ми противодейства. Страхотна футболна ситуация, страхотно извеждане с гърди. Това е просто феноменално, разбирате ли, феноменално. Тук вратарът си освободи ъгъла и ето го, Фанатика с гол. Страхотен, страхотен завършек и страхотен обрат. Аз ще вдъхновя Ювентус да печели и да показва добри игри, защото определено Ювентус в момента се лутае между добрата си форма. Няма такава, но ще помогна на отбора. Не е грешка това, че ме закупиха. Давам всичко от себе си. Опитът е на моя страна вече, не сме онзи играч, който бяхме в началото и можем да завършваме ситуации от всяка една точка.
точка. Все пак са дали за нас 120 милиона. Трябва да оправдаваме тази голяма сума. Контузията беше много гадна. Определено тази контузия ми съсипа така нервичките, но... Тук не можах да се обърна, защото той ми влезна с крак брадва. Не мога да им я взема, бе. Не, не ни я вкарвай. Добре, там имаше спасяване. Какво се случва, не знам. Аз мога да вкарам и третия, ако трябва и не един крак. Какви валидна количка, ще им го вкарам. Ще им го бодна третия. Последни заключителни минути и Ювентус победи с 2 на 1. Страхотна победа, фанатика, играч на матча. Но снимат други хора, дано да съм аз. 2 гола им вкарах. Страхотна победа на Сан Сиро. Джузепе Меаца, Сан Сиро му казват. Милан, те му казват Джузепе Меаца. Ето статистиката от матча, фанатика, играч на матча, браво. И без Роналдо, замести го по най-добрия начин. Ето ги останалите срещи. Лацио бие като категорично, между другото. Какво друго се случва? Охо, Наполи пада, Наполи пада, нека падат по-често. Ние сме пети вече, изкачваме се с моята, така да се каже, помощ. 8-8 рейтинг, браво е, момче! 8-8 рейтинг. В Манчестър Юнайтед бяхме с 3 рейтинг по-надолу. Дигнахме рейтинг само за 9 мача. 9 мача, 5 гола и 5 асистенции. Определено. Играем добре в Ювентус, пак ще се повтора. Контузията беше много лоша. Другото, което беше лошо, че самият отбор нещо не играе добре. Има си застаряващи звезди и така да се каже, ще ни е мъка. Ще ни е мъка сезона, но ако успеем да постигнем титулата, ще е изключително успех, приятели. Моля ви, абонирайте се, цъкайте камбанката, коментирайте и продължаваме напред. Ще снимаме и GTA ще снимаме, но не мога да влезна. За сега не са ми пуснали приоритет и чакам много, но ще цъкаме и GTA. Ще се опитам да си развия героя адекватно, но ще видим. Дано! Айде, приятели! Чао и до нови срещи! Ще се видим друг път!